Здравейте, потребители на YouTube и табелки! Днес ще играем Minecraft Pocket Edition 0.11.1. Сега ще направим един меч. Опа, втора кашка. Така, и ще легнем дъски. Епизодът ще е малко кратък, защото нямам толкова много памет. Но това не е много така безполезно. Сега е сутрин и да излезем. Ако сте правили портал, знаете какво е. Сега ще покажа как се прави портал. Хоп. Хоп. Така, сега ще покажа как се прави портал. Така. Да сложим този меч. Така.